Яката компания. Ще се опитай да ми ги сложиш. Какъв е кода? Какъв е кода? Не! По-тихо! Да! Те си тиха навънка. Ау! Кой е това за тебе? Простак. Този е от бавно развиващите. Да. Никой да не му отсъва. Да. Той се опита да сложи друг ключ да отключи. Той се опита да сложи, добре, че не махнахме ключа. Чим? Се телефона ли ще си гледа? Защо моите? Се запали. Той дали не е запалил? Кажи му да влиза. Не, Тошко сега ще му отвори на Иван. Трина! Този взе лампата. Какво бутаме? О, този пак идва с фенерчета. Този влезе. О, обувките надари този път. Достатъчно скални бе. Сега взимам моите обувки. Как се надявайся? Сега вземам моите обувки, гледаш ли? Как се надявайся? Той не е отвънка. Той не е отвънка. Ще се задарите. Казах ти, че не е отвънка. Как се Стопанат.